Привет от Сукре, Боливия. Денят е петък, 4 април. Тук съм от 1 април, пристигнах от Потоси, Боливия, като пътуването трябваше да отнеме 3 часа и половина. Билетът беше 8 лева някъде с автобус, но от компанията чакаха някъде допълнително 1 час, за да се съберат повече хора, за да тръгнем. Та пристигнах късно вечер на 1 април. Тук съм вече трети ден се пада. Ще ви разкажа, първо ще ви покажа хостела, където съм отседнала, след което ще ви разкажа какво видя, какво направих последните дни. И след това отивам на обяд, ще се разходя малко из града, така че ще ви покажа някои неща из града, ще ви споделя моите впечатления и съвети за града, така че да действаме. Показвам хостела. Това е кухнята. Хостелът е доста голям. Има някъде около 3-4 етажа. Има много хубава градина, също така. Показвам. Днес е дъждовно. Цяла сутрин валя. На горния етаж също така има хамак, има панорамен балкон, но гледката е доста удобна, бих казала. От това бюро работя всеки ден. Туалетна, горе има и баня, като набързо показвам и как изглежда една стая. Аз бях ето тук. Това е малко или много от хостела. Сега ще ви покажа, ще ви разкажа какво видях и какво направих последните няколко дни тук. Започвам разказ с това, че в предния град Потоси се запознах с момиче от Буенос Айрес, Синтия, и много се сприятелихме. Тя също пътува сама и вече беше на път обратно за столицата на Аржентина, но реши да удължи малко своето пътуване и да ме придружи до Сукре. И така още на 2 април обядвахме заедно в центъра с гледка над града. След това заедно отидохме до Каса де Либертад, сега музей и може би най-значимата историческа сграда в страната. Построена през 17 век като част от университета Сан Франциско Хавиер, именно тук е подписана Декларацията за независимост на Боливия. В Каса де Либертад могат да се видят оригиналната декларация, интересни карти и портрети, като например на генерал Сукре, на който е кръстен града, роден в Венецуела, но военачалник и първия президент на независима Боливия, както и на Симон Боливар, известен като Ел Либертадор, освободителят. Като лидер на движенията за независимост срещу испанската корона, той става национален герой в няколко южноамерикански страни и Боливия е кръстена именно на него. Обиколката около музея отне около час и половина с екскурзовод и струваше 8 лева. След музея с Синтия отидохме до друго известно място в града, храмът Сан Фелипе де Нери, който е построен през 19 век, но в момента функционира като училище и е отворен за посетители. Входът е около 4 лева, като включва обиколка с екскурзовод из цялата сграда, включително криптата и последния етаж, откъдето се откриват много красиви клетки на целия град. За вечеря отидохме в един от най-известните ресторанти в Сукре, където 11-степенно меню, 4 коктейла и 2 чаши вино ни струваха 50 лева на човек. Разбира се, порциите бяха малки, но изключително вкусни.
Включваха много интересни комбинации и много често съставки или пък сосове, които не бях чувала до този момент. Bueno, Bueno, Ambos son aromáticos. Este es netamente herbal. me encantó. Voy a ver si la encuentro. ¿cómo es? El garbanzo está interesante. На следващия ден с Синтия се разходихме из града, обикаляйки по магазините. Хапнахме обяд на централния пазар, който ще ви покажа днес, а след това посетихме и известния манастир Ла Реколета, който се намира на около 15 минути от центъра. Тук също входът включва обиколка с екскурзовод, като може да разгледате религиозни картини, скулптури и артефакти. Пред манастира има площад с гледка над града. По-късно същата вечер излезнахме на бар, като се видяхме с момчетата, с които се запознах на гарата в Потоси. За тях ви разказах в предното видео. Така завърши последната ми вечер с Синтия, като се разбрахме да се видим съвсем скоро, когато се премести да живея в Буенос Айрес. Eso lo hacía cuando tenía 5 años, me decía mi papá que lo haga. Сега потеглих от хостела, забравих да кажа, че нощувката е някъде около 20 лева. Като нещо, което искам да кажа, може би като за начало, е, че центърът е изключително шумен. Дано видеото се получи. Постоянно има коли, автобуси, нещо се случва, магазини и така нататък, така че е изключително шумен центъра. Въздуха също така е доста мръсен, точно заради колите. Просто в момента, в който мине едно от автобусчетата, ще ги видите в някакъв момент. Въздухът е наистина ужасен. Така че за разходки Сукре не ми хареса. Като първата ми спирка сега, мисля да ви покажа. Аз също не съм била там, така че не знам какво да очаквам. Е гробището в града. Като доколкото разбрах, просто е доста красиво. И това ще е май гробище номер 4, което ще видя в Южна Америка. Това е центъра на града, между другото. Сукре е известен като Белият град, понеже в центъра всички къщи са бели. Гробището се намира на около 15 минути пеша от центъра, като както може да видите, вече малко встрани от центъра, не всички къщи са бели. Това е един типичен автобус в Сукре. И по-спокойно е малко встрани от центъра, но все пак за разходки не мисля, че е много приятно, тъй като градът, разположен е на около 2800 метра надморска височина, е някакси на хълмове и постоянно има слизане, качване, слизане, качване. И следващото включване ще е направо от гробището. Пристигнах при гробището, може би входът е от другата страна, но навсякъде продават цветя и саксии. Ще видим дали е за гробището. Disculpe, ¿dónde está la entrada del cementerio? Gracias. Пристигнах при входа.
с тези дървета на клончета, храсти, не, дървета са, ми напомня много на гробището в Пунта Аренас. Но там беше по-скоро като парк. Да, поредното изключително красиво гробище в Южна Америка. Не съм търсила за тур около гробището и тур около града. Мисля, че има около града, тъй като срещнах едно момче, което ми каза, че се е записало, но нещо не би останало впечатлен. Вау! Между другото, от всички гробища, които съм посетила до сега в Южна Америка, Реколета в Буенос Айрес, в Пунта Аренас и в Сантяго. Реколета, разбира се, беше наистина зашеметяващо в Буенос Айрес, но това гробище е изключително добре поддържано. Вижте дърветата, просто какъв страхотен парк. Много е красиво и чисто. Много е красиво и чисто. Надявам се, че и на вас ви е интересно, не само на мен, понеже почвам да се притеснявам, че, както казах, това ми е четвърто гробище в Южна Америка. Но да, съвсем различно е. Съвсем различно е и много красиво. За пореден път е изключително красиво и интересно. Изключително впечатлена съм. В северната част са по-скоро ниши, които ви показах и в Сантяго, като във всяка има цветя. И тук ще ви покажа един друг гроб, който ме остави без думи. Вижте тези китари. Пише Хуан Калдерон и Густаво Уаскар. Отново в центъра, като може да видите за какъв трафик става въпрос. Улиците са безспорно красиви, но, както казах, просто въздухът е доста мръсен.
И за мен е малко шумно. Ще видите след малко, ще отида и към централния пазар. Там няма почти къде да се размине човек. Но на много места из центъра продават пуканки, сладки, месо, каквото се сетите. Много ми харесва това в Сукре. Може да хапнете каквото пожелаете. Тук сега вляво имаше емпанади. За гробището. За гробището, откъде да започна? Бих казала, че за първи път, откакто съм в Южна Америка, бих казала, че ме е откровено яд, че оставих гробището за последния ден в Сукре. Нямало е някаква конкретна причина, просто може би не съм очаквала, че ще бъде толкова, че аз лично ще бъда толкова впечатлена. Гробището няма вход. Безплатно е, но според мен има доста голям потенциал и голяма възможност през идните години да въведат вход и също така да се организират обиколки с екскурзовод. Смятам, че наистина има потенциал. Като сравнение с Реколета в Буенос Айрес, както казах, е много по-спокойно и зелено. Атмосферата много повече ми хареса. Със сигурност. Тези автобуси са главните виновници за мръсния въздух. Сега отивам към главния площад. Отсреща е Каса де Либертад. А тук пише 200 години независимост. Две преки надясно е и църквата, от която се виждаше града от високо. Между другото, от към безопасност се чувствам съвсем спокойна в Сукре. Първо, никой не ме е предупреждавал, така както ме предупреждаваха в Сантяго, Чили, да внимавам с телефони или с нещо друго. Не съм видяла и проблеми. Да, чувствам се окей. Въпреки, че бяха казали, че в Боливия трябва повече да се внимава, за сега аз лично се чувствам окей. Площадът се казва 25 май. От централният площад, който се намира ето тук, се насочвам към централния пазар. Като по улиците може да видите както модерни магазини, в случая за обувки, аптеките също така изглеждат много модерни, банки и така нататък. Могат да се видят и много хора, които продават храна, както и сувенири. Пристигнах и при централния пазар. В тази част са плодовете.
Има много банани, попеш, диня видях, ягоди, авокадо, ананас. ¿Cuándo sí? Взех си 2 ябълки за около 1,20. В тази част на пазара продават неща за дома. Този площад ми е изключително интересен. Първо има много картофи навсякъде. А всичко това са места за да си вземете сок. И сега мисля да се почерпя един сок. Взех си фреш с банан, ягода и мляко, като струваше някъде около 1,50, нещо подобно. Много е вкусен и мисля да се върна малко по-късно отново за още. Топ! Искам само да кажа, че бях го изпила на половината и жената ме видя и ми го допълни. Допълни ми чашата напълно безплатно. На здраве! От площада с фрешовете продължаваме към първия етаж на пазара. Има месо, има всякакви неща. Нека бъдем откровени, има всичко. Казаха, че площада работи до 8. ¿Qué es esto? Ah, milanesa. Ah, ok. Pero es para llevar. Ага, окей. Това е миланеза. Мисля това да ми е обяда, но тук казаха, че си взимаш за вкъщи. Аз мисля да хапна на горния етаж миланеза. Това хапнах в Барилочи, съм ви го показвала, като шницел е. И от тук ще се насоча към горния етаж за обяд. На втория етаж всъщност имаше още плодове и в тази част има и много цветя. Украса, ядки. Да, както казах, има от всичко. Но тук е хапването. Взех си миланеза с ориз, картофи, салата, има и банан отгоре за десерт, като целият обяд е 3 лева. Ном-ном. Жената, която беше сготвила, ми разказа, че работи тук от 6 сутринта
приготвя за около 5 часа различни ястия и след това затваря в 18 часа. Приключих с обяда. Пазара е на около 2 преки от тук. Като ще се върна за тортичка. Имаше торти на първи етаж. Като нещо, което ми направи много силно впечатление в Сукре, е, че има много нотариуси, много адвокати почти на всяка улица, но най-вече в центъра. Вижте сега, например. Адвокат. Тук има още два. Адвокат. Тук също. Адвокат. Нотариус. Значи само от едната страна има поне 3-4 и от всяка страна има поне 3-4. Надолу в обратната посока, по същата улица, също. Наложи ми се да отида до нотариус. И питах даже в офиса защо има толкова много. И казаха, че често се налага на хората да ползват нотариус тук. Но може и с по-малко. Наистина, вижте, така, адвокат, нотариус, адвокат. Да, навсякъде. Като нещо друго интересно, което разбрах тук, е, че столицата на Боливия е Сукре. В момента явно се намирам в столицата на Боливия. Сигурно звучи много смешно и се чувствам дори малко глупаво, че смятах, че Ла Пас е столицата. Бях наистина убедена. И мисля, че не е моя вината, понеже в много карти мисля, че е отбелязано, че Ла Пас е столицата. Също така доста други хора, освен мен, също бяха останали с това впечатление, като Синтия, едно момиче от Франция. И прочетох така в интернет, говорих и с местни. И официално столицата е Сукре, но седалището на правителството е в Ла Пас. Като местните, ако им кажете столицата Ла Пас, много се обиждат. Поне това ми направи впечатление. Реакцията е не, Сукре е столицата. Имах план да посетя столицата на Боливия след една седмица, но се оказа, че вече съм в нея. Нещо интересно, в миниван като този правят копия на документи и това е доста често срещано. Вчера ми се наложи да направя копие на паспорта. И да, това е един от главните булеварди в града, поне в центъра, като до него има и доста известен парк, който ще ви покажа след малко. На много места може да видите хората продават подобни неща, понички, чипсове, пуканки, като цената обикновено е около 50 стотинки, 1 лев. Това е парк Симон Боливар. Като отсреща има една малка Айфелова кула. А в дясно имаше и малък парк за деца. Изключително добре подреден и направен. С баня, с динозаври. Въобще, да, останах изключително впечатлена отново, тъй като не бях влизала в парка. Може да се качите и тук.
А това е вход на университет. Време е за торта, като искам да ви покажа едно магазинче, типично тук. Отворено е, работи, просто се плаща тук. Не всички магазини имат така решетки отпред, не съм сигурна каква е причината, може би отзад работят нещо друго. Не съм сигурна, тъй като да, както казах, някои магазини имат, някои не, но това ми направи впечатление. Тук има пекарна с страхотни вкусотийки. За закуска вече съм си взимала някакви неща. И да, връщам се отново към Централния пазар за десерт. Ще ви покажа и другия вход на Централния пазар. И още нещо. Така често носят бебета. Това е входа, а целта ми е това в ляво. Това е десерта, като струваше 1,20. Това не бях виждала преди. Барбекю на улицата. Много често по улицата също така може да видите и да се предлагат уроци по испански език. Има и други музеи, които не успях да посетя, но повечето са за нещо свързано с изкуството. Та знаех, че може би няма да ми хареса толкова много. Бих казала, че и малко си починах в града, така че добре ми дойде Сукре. Като това е от града. Общи впечатления. Малко смесени бих казала, понеже градът е хубав, градът е красив с тези бели къщи, но малко заради шума, заради колите, малко твърде натоварено ми идва, но със сигурност първо много ми хареса храната. Това, че има навсякъде храна. Казвам отново, например, там може да си вземете някакви неща. Сега това е отново главния площад. Да, храната много ми хареса, това, че може да си вземете на всеки ъгъл нещо. Има, както казах, пуканки, торта, ядки много също така се предлагат. И второ нещо, което много ми хареса, разбира се, беше и гробището. Много ме впечатли днес. Мисля, че си личеше. И разбира се, много ми хареса и църквата с гледка над целия град. Та това може би са трите неща, които много ми харесаха в Сукре. И да, бих казала, че препоръчвам да се посети. Може би 3 дни са достатъчни. Разбира се, може да останете и още. Но аз продължавам днес. Сега се прибирам към хостела. Може би по-късно пак ще мина през пазара да хапна нещо. Като ме очаква цяла вечер пътуване към Кочабамба. 9 часа автобуса някъде. Така че поздрави от Сукре и до скоро!